45 запалянковци бяха задържани на стадион. Те чупели седалки и хвърляли отломки по полицаите и играчите. При задържането един от запалянковците нападнал полицай. След срещата на площад Света Неделя 17-годишен пребил гражданин. Повечето от задържаните са криминално проявени, казаха за БНТ от полицията. Поделенията са прибирани и малолетни. Направиха погром, трибуните опустошиха, спочупени седалки, бомбички безброй, тигета влизат палки и започва масов бой. Украсите побездели, се една хвърля и повитато звалели, всичко тъйто е посъна, а да пръснат и глави, битката са по-удели, и като животни са се разпионели. Ако си околите, ликуват и са отрасте, стига са твои радирате, това е по-молно, да си ли е? Тежката се хвати, тема обръзима врема, а китката се млади, тика истинска настава. Йогава се кордона, сектора кори и на стадиона всичко се руши. После бяха се търкалят полицейски шлемове, кървавени се въркалят и рамени венове. Хулиганите разлемат като замена, паника и ужасяват върканите на реда. Мърсто си вандалите, прикуват и са отрапен. И като стои реагирате, това е футболно, да си ли е? Полицаите се спират, бе целият стадион. Ченгетата мълчат, срещу разбития кордон. Седалки пак върчат, мокри светят в тъмнината. Трибуните огряват и изстрелват се ракети. И небето озаряват, жалове се веят, да ме наплющят. Диви утре си ковеят и седалките горят. Мъжва си вандалите, ликуват и са отрасте. И като кои реагирате, това е футболно, то си ти ешь.